Здравейте, аз съм Бате Божо, днеска е събота, трябва да правим нещо, защото сме в работилницата. Така. Така, решил съм да направим мини арбалет или офис арбалет, както искате така да наричате. За задачката ще ни трябва картон, стар кашон, ръчка, ластици, едно шишче дървено или няколко шишчета, после ще видите защо, силикончето и една запалка и 2-3 странички вестичи. Ами да започваме! Така, като за начало трябва да си вземем нашето картонче. Ето така го сгъваме няколко пъти. И тук с силиконче сега ще залепим, за да стане здраво и дебело. Това ще е основата на нашия арбалет. Ето, готово. Нашето картонче вече е дебело. Така, сега преминаваме към втората част. А това вече сме го правили и преди, така че няма да казвам нещо ново. Взимаме един лист от вестник, нашето шишче. И тук в долния край, върху шишчето, започваме да набиваме по диагонал, за да направим тръбичка. Ето и нашата тръбичка. От нея обаче ще ни трябва само средната част, тази, която е най-здрава. Така че изрязваме някъде 10-15 см. Ето. Това е, което ни трябва от тръбичката. Сега взимаме нашето картонче дебелото, което преди малко направихме. И в един край, точно в средата, ето по този начин, залепяме нашата тръбичка за картончето. И това ще води нашите стрели в точната посока. Тази част трябва да е много хубаво залепена, даже ако искате може да залепите отгоре с тиксо, защото това не трябва да мърда в никакво положение. Ето точно, защото тук ластик ще удря и трябва да е много здраво. Така, след като сме готови с това, тъй като аз не намерих дълги ластици, взимате два по-къси, ето така, и просто ги оплитате. Ето. И става един дълъг. И тук в горния край на нашия вече полуготов арбалет, ето тук в единия, в другия край ще резнем малко с ножичката, за да може да захванем нашия ластик, за да не излиза и да не бяга. И сега слагаме нашия ластик в единия край. И в другия. И ето. Какво се получава? Тук е добре да сложите ето от тези щипчетите за хляба, където ги слагат.
Ето така, за да може да фащате по-лесно ластиците и да стреляте. Тук може, ако искате, да си направите и мерник, но и така, като всеки може да се прицели. И се чуете с какво ще стреляме. Ами със същото шишче, което използвахме, за да навием тръбичката. Зареждате, опъвате еластика и стреляте. Сега ще ви покажа няколко изстрела по мишена. Ето го и обещаният пробен изстрел.